Здравейте, приятели! Аз съм Илана и добре дошли в моя канал. Малко, ако разбирате под гласа ми, съм болна. Не знам как стана и всъщност не се чувствам болна, но гласа ми е променен, имам хрема и така нататък. Затова днешното видео по принцип трябваше да бъде качено миналия петък, но поради тези причини и поради това, че с приятеля ми решихме да си направим двудневна екскурзия до морето, просто се отложиха нещата. Но ето, че сега снимам това видео и, както обещах, ви го качвам. Днешното видео, както виждате най-вероятно под заглавието на клипа, е нови грим придобивки. Всъщност първото нещо, с което ще започна, все още за съжаление не е при мен, но си поръчах палитрата на Makeup Revolution. Те всъщност мисля, че промениха името си на просто Revolution, но както и да е, новата палитра на колаборацията им с Soft Dust Nails, така е YouTube канала и ще поставя снимка на екрана, за да видите за какво става на въпрос, какви цветове има в палитрата и така нататък. Цената на тази палитра е доста разумна. В различните сайтове е с различни цени, но варира от 25 до най-много 30 лева, зависи от кой сайт се поръчвате. Аз лично исках да се поръчам от Enzo или Notino, както вече се казва, но там беше изчерпана, затова следващия ми вариант беше от Pink Panda. Никога не съм си поръчвала от там. Честно казано, сайта ми изглежда като тези фалшивите сайтове, китайските сайтове, които предлагат фалшиви стоки, но знам, че това не е така. По принцип едва ли бих си поръчала от него обаче, но тъй като нямах друг избор, а исках много тази палитра, си я поръчах там и чакам вече трети ден да ми я доставят. Но ако искате, аз винаги поствам в Instagram какво съм си купила, може да ме последвате и да видите. А може и да направя отделно видео за тази палитра, ако смятам, че си заслужава и че има какво да ви кажа за нея. Но нека преминем към следващите неща. Следващото нещо, което искам да ви покажа е нещо, което имам от така доста дълго време, може би от един месец, но все пак исках да го включа в новите придобивки, защото е нещо, което обожавам и не спирам да използвам, откакто съм си го взела. А това е именно палитрата на Kat Von D Shade and Light, която е палитра за контуриране. Не знам защо, но си пазя повечето опаковки на по-скъпи продукти, които си купувам. Най-вероятно ще спра да правя така, но едва ли ще е скоро. Идва с една нещо като брошурка, илюстрации, на които е показано, има съвети къде и как да се контурирате, което мисля, че е добре за начинаещ. Но по-интересното, разбира се, е самата палитра. Малко е прашна, защото, както ви казах, постоянно я използвам и, както виждате, се гримирах. И когато се гримирам, има пудра навсякъде. Но мисля, че ще ме извините за това. Ето така изглежда палитрата отвътре. Както виждате, има 6 цвята, 3 цвята за контуриране и 3 цвята за хайлайт. Като казвам хайлайт, не са блестящи хайлайтери, а пудри за озаряване под очите или на места, които искате лицето ви да бъде по-светло, по-озарено, както се казва. Аз лично използвам ето този цвят, като в момента ми е добре, не ми е тъмен, не ми е светъл, мисля, че ми е перфектен. И доста хора ми писаха, че контурирането ми напоследък е по-добро и това се дължи на тази палитра. Много е пигментирана, трябва да се внимава колко продукт се слага на лицето, когато се работи с нея, защото аз бях свикнала на палитричката си от Trended Up, просто да омажа четката си с бронзиращ продукт и да нанеса на скулите си и едвам да се забележи нещо, но това определено не се нуждаете от толкова, просто правите с четката тънк и магия. Ако искате да си вземете добра палитра за контуриране, мисля, че тази е идеалният вариант. Цената е 90 лева, но според мен напълно си заслужава. Следващото нещо също съм с него и това е този хайлайтър.
на The Balm Mary Luminizer. Много е известен, както и палитрата на Kat Von D. И тъй като не си падам по хайлайтерите по принцип, реших, ако имам, то поне да е един добър. Затова си взех този. Цената му е 42 лева, поне аз за толкова си го закупих от Notino. Изглежда опаковката на хайлайтера и така изглежда отвътре. Както виждате, аз съм сложила в момента малко повечко, но ако слагате по-малко продукт, мисля, че би изглеждало и много естествено. Сега ще ви покажа. Много съм доволна от тази си покупка, както и от, може би, от всички, които съм направила, които ще ви покажа. Следващото нещо също е на Makeup Revolution, което вече е при мен обаче, тъй като си го поръчах малко преди палитрата, която все още очаквам. И това е техния всеизвестен. Този коректор се смята за двойник на всеизвестния Shape Tape на Tarte. Апликаторчето му е доста голямо, което е малко странно. В принцип коректорите имат малки апликаторчета, за да може нанасянето да стане по-прецизно и така нататък. Но на мен лично не ми пречи и честно казано, коректора на Catrice Liquid Camouflage ми харесва повече от този, въпреки че този се води двойник на много добър друг продукт. Или може би просто не съм го тествала достатъчно, защото съм го използвала 2 пъти до сега. Следващото нещо е тази спирала на L'Oreal Paradise, не мога да го кажа, Paradise Ecstatic. Добре, справих се. Която ми харесва, но не знам дали ми харесва повече, отколкото спиралите на Maybelline, които ползвам, която даже се вижда отзад. Добра спирала е, въпреки че мисля, че цената можеше да и е наполовина, защото нормалната й цена е 26-27 лева. Мисля, че това за дрогерийна спирала е малко в повече. Преспокойно можеха да я направят 15 лева, например. Следващото нещо е ето този фиксиращ спрей на Catrice. Когато го видях, си казах това да не е фиксиращия спрей на MAC, защото по външен вид много прилича. Не съм го изпробвала достатъчно, за да ви кажа мнение за него. Единственото нещо обаче, когато се напръскам с този фиксиращ спрей, миглите ми започват да ми щипят малко, докато изсъхне, което е странно. И ме кара да се замислям какво ли има вътре. Надявам се да не е спирт. И последните 2 неща, които ще ви покажа, са ето тези. Едното е гланс на Revlon Ultra HD Matte Lip Color в цвят 690, но много красив гланс. И последното нещо е ето това моливче също на Catrice, което мислех, че ще е много добра комбинация с този гланс, но не се оказа така. Не знам, гланса и моливчето просто не искат да работят заедно. Или може би просто гланца е по-безцветен, няма толкова наситеност, за да покрие върху молива. Но въпреки това ще си ги използвам по-отделно обаче. Ето, сигурно виждате как изглежда молива. Надявам се това видео да ви е било интересно. Надявам се нещата, които съм ви показала и казала за тези продукти, да са ви били полезни по някакъв начин. И ще се видим в следващото ми видео. Чао!